Здравейте, зловеща къща. Първи епизод искам да кажа. Вървя си по коридора, както виждате. Да, влизам в стаята ми. Вижте, някаква червена лампа. Да видим какво има вътре. Вратата сама се отвори. Страх ме. Ценно има тъмнина. Кой ли настрои този скандал? Там на аквариума ми има нещо. На мен ми се дояде. Бум! Наядох се. Какво става? Каква е тази маска на аквариума ми? Махам я на секундата. Уау, вижте, някакъв... Какво е това на масата? Ничи телефон е този, но не е мой. Да видим дали ще работи. Не работи. Да видим. Не работи. Не е зареден. Ай, нямам такова зарядно. Хора, нищо идва. Чувам стъпки. Ще разучим втория епизод след малко. Чао на всички!